Всички живеем под едно небе, но не всички имаме еднакъв хоризонт. Тези думи на Конрад Аденауер ни припомнят, че всички сме част от един и същи свят, но въпреки това нашите пътища и съдби могат да бъдат коренно различни. Докато за някои хоризонтът е пълен с възможности и обещава светло бъдеще, за други той е ограничен от войни, бедност, страдания или социални неравенства. Намираме се в село Кичево в основно училище Свети Климент Охридски, където екип от сърцати професионалисти чертае нови, по-светли хоризонти пред своите ученици. Тук деца, изправени пред твърде тежки за възрастта си предизвикателства, получават шанс за нормално детство, както и свободата да се учат и развиват в едно мирно и приемащо общество. В училището учат 95 деца, от които 15 с специални образователни потребности. След като Русия напада Украйна през 2022 година, основното училище в Кичево отваря вратите си и за 28 деца бежанци от Украйна, осигурявайки им не само образование, но и подкрепа, топлина и шанс за ново начало. За работещите тук, приобщаването на всяко едно дете не е просто задължение, а кауза, на която са се посветили. Срещаме се с тях, за да ни разкажат как заедно можем да градим мостове на разбирателство и обич, за трудностите по пътя, а също и за вдъхновението и удовлетворението. Основно училище Свети Климент Охридски е важна част от живота на всички хора в село Кичево, община Аксаково. 140 години след основаването си, то все още пази своите традиции, като същевременно създава и нови. Днес училището е средищно и в него учат деца от няколко близки до Кичево населени места. Учениците се радват на грижа и подкрепа от всеки един член от екипа, от шофьора на училищния автобус до директора на училището. Госпожо Семова, вие сте директор на основно училище Свети Климент Охридски от 1992 година. Но знаем, че сте прекрачили прага, но преди това учили сте тук като дете и тук е започнала училищната ви кариера. Кажете ни какво за вас е това училище и какво за вас е село Кичево? Първо, това е моето родно място. Това е моят живот. В училището се случват не една, а цели две приобщаващи политики. Една насочена към децата с специални образователни потребности и една насочена към децата бежанци от Украйна. Какво е значението на приобщаващите политики в образованието и как могат да бъдат по-застъпени като тема в обществото? То е много хубаво да бъдат застъпени в обществото всякакви политики, които водят до равнопоставеност, толерантност. Много хубаво би било. И това започва от възпитанието в семейството първо, след това в училището. И поради тази причина, така и аз, и колективът, с който работя, сме насочили вниманието точно към тези уязвими групи и да работим така, да научим другите деца, които нямат подобни проблеми, да ги приемат равнопоставено, да бъдат приятели, а приятелството е най-голямата подкрепа. Освен това, много е важен личният пример на учителя. Той е този емоционален наставник, който е необходим на всяко дете от уязвима група. Той е този, който ръководи дейността и за това повече квалификация, разговори между колегите, подкрепа взаимна. Това е най-добре за тях. И за тях, и за децата. Според вас, по ваше лично мнение, постижимо ли е на училищата в областта, но и тези в страната, да постигнат толкова добри резултати в интеграцията на украинските деца, като това училище? Напълно е възможно. Едва ли резултатите са толкова високи, те са нормални. Това е нормално. Какво по-добро от това да подадеш ръка на
на този, който се нуждае и най-вече на този, който бяга от война. Тази травма е за цял живот. И колегите много работят. Много и в другите училища. Много работят. И напълно така трябва да бъде подкрепен на тази работа, защото тя е ориентирана към деца. Деца от уязвима група. Трябва да се помага. Трябва. Споменахме децата от уязвими групи. Бихте ли ни разказали за изграждането на Център за индивидуална допълнителна помощ за деца със специални образователни потребности? За радост имаме такава сграда, в която можем да направим отделни кабинети. Такъв ресурс от педагози, които имат и хъс, и желание, и напълно ги подкрепям да направят това. В момента разработиха така по настояване от мен и друг вид терапия, арт-терапия, музикотерапия, които още не сме ги разгледали, но те допълнително ще подкрепят децата, които имат образователни потребности. Доволна съм и от факта, че общината не подкрепя. Ако тя не ни подкрепя, нищо няма да стане, тъй като финансови ресурси нямаме толкова големи. И надявам се на добри резултати. Родителите са доволни в момента, децата са доволни. Това е най-важно. Доколко родителите са въвлечени както в учителния процес, така и в социализацията на децата? Специално от двете групи, деца, които имат специални образователни потребности, за работа с тях са създадени екипи. И тези екипи задължително трябва да работят с родителите. Без родител никаква помощ не могат да получат децата, адекватна помощ. Родителят трябва да е рамо на учителя. Така също и от децата от украински произход, родителите са страхотни. Ако с родителите, защото по-голямата част от тях са придружавали от баба, дядо. И така. Така, виждайки децата, които учат тук, съм сигурна, че вие всекидневно усещате удовлетворение от работата си, съдейки по усмивките на тези деца. Но бихте ли ни разказали за конкретна случка, за дадена ситуация, в която сте усетили много силно това удовлетворение от вложените усилия и сте си казали, заслужава си? Честно казано, удовлетворение не чувствам още. Искам още и още. Но усмивката ми стига. Да. Още трябва. Но като ги видя така доволни, че идват, шумли, вдигат шум догоре до тавана. И това е хубаво. Много хубаво. Аз, например, споделих с един родител, който е социален асистент на детето. Детето е с аутизъм. И споделих как миналата година погледът му беше такъв напрегнат, така загубен, как губи се. Като го погледнеш детето в очите, той като че ли там е някъде, пък къде е. А тази година погледът му е друг. Много по-доволен, усмихнат, познавани, радва се. Много е хубаво. Вие преподавате в прогимназиален етап, а вие сте и класен ръководител. Знаем, тук в това училище класовете са смесени, има деца от България и деца от Украйна. Кажете ни, каква е ролята на учителя в интеграцията на украинските деца? Важна е и то няма как да бъде другояче, защото учителя трябва да бъде медиатор между двете групи. Хубавото е, че децата се разбират, обичат се, заедно си играят.
комуникират си и така всеки ден, докато са на училище. Ние от години имаме деца не само от украински произход, от различни националности. Имаме опит. Децата тук, света и времето, в което живеем, е такова, че децата говорят на различни езици, границите са по-лесно приходими. Така че това само ни обогатява и нас като учители. А съответно за децата също е един плюс да виждат различни култури, различни езици да чуват. Те започват и нашите българчета да научават украински и руски език, в зависимост кой използват. Но нашата роля е предимно аз като класен да създавам различни игри, в които да им помагам да се опознаят, да имат желанието да се опознаят. Обяснявам правилата на играта. Ще вдигате ръка като за начало, който се прояви като най-смел, завърта колелото. Милана, браво. Няма. Милана, браво. Завърши колелото. Кристина, да? Намерете в час чилишко. Ние редовно си правим такива игри. Защо? Защото в междучасията, за да могат бързичко да се изразят, започват да си говорят на украински език и това поставя бариерата. И неволно се делят в междучасията на украинците и българчите, не защото не се харесват и нещо друго, езиково по-бързичко да се изразят. Правим тези игри, за да могат да свикнат да общуват едно с друго, да имат интерес да се опознаят едно от друго. Игра, която сме прилагали е да напишем имената на листчета. Разделяме ги отново на българчета и украинчета и изтегляме по една двойка. И те имат за задача до края на деня или седмицата да научат едно за друго, както са се паднали, 5 основни въпроса. Какво иска да стане като голямо, от какво се страхува, за какво мечтае. Измисляме 5 въпроса и винаги последния е нещо друго, нещо, което те искат. След което представят едно друго какво е научило. Интересно за мен беше, че, например, след една такава игра, българче и украинче почнаха да си общуват по телефона. Разказват ли децата за Украйна? Споделят ли емоции, преживявания от там, спомени? Но липсва им родината, липсва им. По-големите понякога споделят. Не обичат много да споделят, но от това, което са казвали, наистина им липсва родината. Господин Стоев, вие преподавате история и география тук в основно училище Свети Климент Охридски на деца 5-7 клас. Знаем, че класовете са смесени, т.е. има както деца от България, така и деца от Украйна. Вие ежедневно комуникирате с украинските деца. Децата от Украйна, коя част от българската история най-харесват, имат интерес към нея? Интересното е, че 90% от децата от украински произход успяха да научат българската история. И тези основни факти, които ще им бъдат полезни за по-нататъчното развитие, защото тези основни факти пък са основата за часовете в 8-9 клас, защото там се доразвиват нещата.
Но децата, които са сега 7-ми клас, да почнем от 6-ти клас да изучаваме тези български основни факти, бих казал, които са и 6-ти и 7-ми клас, нещата ги знаят на 90%, което е похвално, бих казал. И пак казвам, те са включват и в проектите, в които правиме за видни български личности, като Васил Левски, освобождението 3 март, нали, което те самите проявяват и желание и активност да го направят. И интересното е, че идвайки от друга държава, до сега не са учили българска история. Тях е съвсем различно. Те осъзнават, че идвайки тук трябва да се съобразят с нашата действителност, с нашата история, защото най-малкото за тях е един плюс. Госпожо Райчева, вие сте класен ръководител на втори клас. Имате около 50% украински деца и всекидневно комуникирате с тях. Какви са вашите впечатления за емоционалните и психологическите трудности, които имат тези деца при идването си в България и смяната на училищната среда? Как ги преодоляват? Имаха известни трудности миналата година, когато бяха в първи клас. Бяха много плахи, неуверени, не знаеха езика, не знаеха къде се намират. Но в началото с повече преводи, подкрепа, картинки, нагледни материали, игри, така вече се отпуснаха. Тази година във втори клас са много спокойни, уверени, усмихнати, работят, учат. Мога да кажа, че са спокойни. Спокойни са и родителите. Супер. Невена, вие сте училищен психолог. Да. Имате отношение към интеграцията на украинските деца. Какви са различията според вас, различията в психологическите нужди между децата от Украйна и децата от България? Значи, ако трябва да търсим някаква разлика, аз мисля, че тя е ясна и доста ясно осезаема и от децата, и от родителите, и от персонала. Децата, които са си от България, с български произход, това са едни спокойни деца, защото тази атмосфера на тях им е позната. За тях няма нищо ново. Ние тук се справяме с различни проблеми относно концентрация, поведение, съвсем типични за възрастовата група, с която работим, докато при украинските деца беше много по-задълбочено. Защото те носят в себе си една травма, тя не е обработена, беше нужно да я преживяват наново, със всяко по-отделно. Естествено, те са от първи до 7-ми клас, имат различия в подхода. Използвахме много арт-терапия с рисуване, защото там е най-ясно очертано какво всъщност се случва. Ако можете да видите рисунка на дете, което сега е дошло и дете след една година, едно и също дете, разликата е огромна. В цветовете, в подхода, в начина, по който рисува, в линиите, в човешките фигури. В началото са хаотични, след това стават вече много по-подредени, по-цялостни, могат да обрисуват цяла картина. И определено при нас най-работещата част е в това, че учителите работят изключително много с тези деца. И допълнителна подкрепа и с родителите, това е цял кръг. И наистина смятам, че този кръг работи, ако всяка една от тези страни работи за детето. Каква е ролята, като споменахме учителите в интеграцията на украинските деца? Огромна, бих казала. Ние, когато ходихме по хотелите, нашите деца са повечето настанени в хотели, да им обясняваме, че е хубаво да ги пуснат на училище. Родителите имаха много големи страхове. Първо, че питаха дали на български ще учат. Естествено, ние в българско училище няма как да учим на друг език. Но не само ученето на език. Те тук се отпуснаха. Имаме и други предмети. И изобразително изкуство, физическо, създадоха приятелства. Канят се по рождени дни, комуникират, имат вече... Ние бяхме онлайн скоро, имат си връзки. Комуникацията е друга и искат да идват на училище.
Това е много хубаво, децата са спокойни. Едно, нали, че ние ги образоваме, научават нови неща, но по-важното за мен е, че те са спокойни. Те са уверени и обичани. Чувстват се много добре, според мен. Нали, това е в моя клас, но аз виждам, че и в цялото училище е така. Госпожа Райчева спомена за приятелството между деца от България и деца от Украйна. Вие лично как спомагате за разбирателството между тях? Там няма нужда абсолютно нищо да се прави. Това са деца. Децата учат най-добре от деца. И език, и по време на игра, и честно казано, почти не съм се наместила, с изключенията, когато имат някакви проблеми, типично детски, типични за възрастта, нямат нищо общо с това, че едните са българи, а другите са украинци. Не е натам насочено, типично по-детски. Ма той ми каза, пък той ме бутна, но иначе имат удивителен синхрон. Как помагате на децата да се справят с социализацията и с езиковата бариера? Ние имаме и допълнителни уроци, допълнителна подкрепа. Един път седмично не е достатъчно. Мога да кажа, че аз ежедневно в междучасията, те са мънички, постоянно са около мен и превеждам все още някоя друга думичка, но изцяло пасивният им речник е много голям. Те ме разбират много добре, даже са споделяли, че помагат на своите родители. В пазаруването, в магазин, в аптека, превеждат, да, повече знаят, отколкото родителите си и активният речник все още не е много добър. Когато трябва да пишат сами съчинение или някакъв преразказ, се затрудняват естествено, но помагам, превеждам с картинки. Други деца помагат също. Децата, както каза и госпожа Байрактарова, много добре си помагат. Аз го използвам това. Те да си обяснят думичките или самата ситуация, случката в разказа, да кажа, по читанка. Децата разказват ли за Украйна? За емоции, за преживявания, за спомени от там? В моя клас не. Те са много малки, нямат много спомени. Споменавали са, имам 2 дечица, които бащите са им там. Едното детенце е по-плачливо, разстройва се естествено. Говоря с нея индивидуално. Успокоявам я, децата са наясно с ситуацията, всички, но гледаме да... Нали, според мен те са деца и не би трябвало да са навътре в нещата, да им се говори за ситуацията. Искам да са щастливи, да учат, да си постигат знанията на български език и по математика и да си израснат, да имат хубаво детство. Аз имам обаче други малко по-различни, защото аз съм и родител и дъщеря ми е точно в този клас. Тя знае на кой баща му къде, на кой майка му къде, пък дядото и бабата, но изумителното при тези иначе 8 годишни деца е, че се опитват емоционално да предпазят другите деца. И те не говорят за това не защото не знаят, не защото не го усещат, а защото не искат да нараняват другите и да ги карат да се чувстват зле. И това е едно много зряло поведение за 8 годишни деца. И освен да ги подкрепиш, то няма какво друго направиш, всичко друго ще го развали този момент. Но те знаят, че при по-големите, аз съм разговаряла с тях, имат там баби, дядовци, това е булшинство. Имахме случай, един от дядовците беше починал, детето е тук, на него му е казано, той го преживява. Това е много травмиращо за детето, пък и за класа, защото те всички разбраха, че нещо се случва и се опитаха да го преживеят с него и да се опитат да го успокоят, но мисля, че е ясно, че няма какво да направиш тази ситуация. Нашия подход беше да изолираме детето, аз да си поговоря с него за нещата от живота, защото то все пак е вече 3-ти клас, малко по-разширен мироглед има за тези неща. Аз съм разговаряла и с други родители, те са ми казвали, че са чували как хвърчат бомби и в момента, в който идва тук, се озовават на висок етаж и в 4 страната тя скача, защото чува такъв шум и се оказва, че минава самолет. До такава степен са дълбоки травмите на тези хора. И ние, освен с разбиране, емпатия и разговори, няма с какво друго да им помогнем. Те живеят тук при нас с идеята да се върнат. Това са ми го споделяли, малки са децата, може би от родителите го чуват, но аз им казвам, че всеки един език е богатство. И български език може да не е толкова разпространен, той ще е едно богатство за тях.
и те го учат с желание. Толкова е хубаво, когато видиш как идва и е дълбоко нещастно и видиш след, да кажем, 6 месеца как това дете се успокоило вече. И за него мирогледа започва да се променя. Ние това искаме всъщност. Позитивна психология. Рисуваме хубави неща, говорим си хубави неща, откриваме и талантите им, и ги подкрепяме, и те са щастливи, имат среда, и всичко започва да се балансира. Бавно и постепенно, защото това е дълъг процес, то отнема време. Той не става от днес за вчера, но пък точно след година разликата е осезаема. И ние всъщност за този момент работим. Можете ли да ни кажете по какъв начин ресурсният учител подпомага интеграцията, обучението на деца с специални образователни потребности? По всякакъв начин ресурсният учител е още от първия ден с децата. Първо се запознава с родителя, провежда интервюта. Ресурсният учител е този, който прави цялостната оценка за потребностите на децата, заедно с екипа, разбира се, психолог, логопед, според различните потребности. Описваме всичко това в документация, преценяваме кои са силните страни на децата и чрез кои тези качества тяхни те могат всъщност да учат. Преценяваме в класната стая как те могат да се чувстват добре, за да пребивават заедно с децата. В началото винаги сме с тях и в часовете, за да се чувстват и те спокойни. И общо взето във всеки един момент ресурсният учител е, мога да кажа, навсякъде. Помагаме и на колегите, тъй като не всеки е преминал от такива специализирани обучения. Децата ни са с различни състояния. Всяко едно състояние изисква напълно различни. Ако щете, дали ще седи на първия чин, на последния чин, това са си неща, които според всяко дете се преценяват. И така, иначе ползваме най-вече тяхните ресурси. Ако детето обича да рисува, чрез това ние го учим на всички знания, които той има потенциала да усвои и да прилага съответно после в часовете. Когато на едно дете му е лесно и му покажеш, че може, то добива смелост и после дори и в класа успява да покаже това, което е научило. Какви занятия имате с децата в Центъра за допълнително обучение? Всяка година се правят програми. Всеки от нас общо взето се разбираме. Ако детето е при 3 специалиста, примерно при ресурсен логопед и психолог,
Работим и трите в една посока. Ако, примерно, логопеда набляга на развитието на говора, но и на български език и литература, аз, примерно, подпомагам математиката и разказвателните предмети, а психолога се занимава с тях, нали, на емоционално ниво. Правят арт-терапийки, нали, групови. Ние сме си ги направили, нямаме арт-терапевт. Направили сме си стая за музика. Там също логопеда, който е и музикотерапевт, помага с децата, прави едни музикални терапийки кратки. И така, общо взето, да. Комплексно е, нали, според децата пак. Зависи. Бихте ли ми разказали някои моменти или случка от вашата работа, в който момент сте изпитали истинско удовлетворение от работата си? Миналата година започна едно детенце в първи клас и тази година мога да се похваля, че то вече говори. Нали, кратки думички, но казва, назовава много неща. Той е с аутизъм, започна в първи клас. Не виждаше децата около него, не правеше никакъв контакт. Тази година той просто, нали, и с децата сяда, казва какво иска, казва довиждане, нали, много добре се чувства. Имам и друго дете, с което започнах, още когато започнах работа тук. Той в момента е четвърти клас и тази година той вече нали, ще бъде изведен от програмата на ресурсно подпомагане и напълно самостоятелно той вече се справя. Имаше много затруднения, обучителни, много трудно възприемаше материала, но с много работа и усилия от негова страна, разбира се, станаха нещата и до година той всъщност вече няма да е дете с СОП, ще си, както всички други деца, и ще се справя сам с всичко. Прекрасно. Да. Какъв е вашият призив към учителите и съученици на деца с специални образователни потребности в училища, в които няма ресурсен учител на терен? Просто да ги приемат като всички други. Те с нищо не се различават. Всяко едно дете може да учи, може да е по по-различен начин, но може да учи, може да усвоява. Всеки има право да има приятели и да бъде приет. Ако малко просто се постараем, ще намерим начин, по който да комуникираме, дори и с деца, които, нали, примерно са невербални. Винаги има начини, те са много сетивни и усещат, когато са приети или не са приети. Това е първото. Ако си отворен със сърцето и с душата си, те винаги откликват и дори да имат лошо поведение, го подобряват и се развиват. Гана, разкажете ми за вашата длъжност. Каква е ролята на медиатора тук в основно училище Свети Климент Охридски? Я работаю второй учебный год медиатором. Моя должность – это, я так бы обозначила, для своих украинских детей я классный руководитель, украинский классный руководитель. Я выполняю все обязанности классного руководителя. Я сопровождаю детей. Мое утро начинается в 7:15 утра. Я встречаю детей, помогаю им сесть в автобус, сопровождаю их до школы. А дети живут в 3 отелях и еще на разных остановках мы забираем детей. Привожу детей в школу, завожу их в классы, и у них начинается рабочий день. И на каждой перемене я захожу в каждый класс, смотрю, как работают дети, что они выполняют, как они учатся, смотрю, записаны ли домашние задания. Если у детей какие-то проблемы, они обращаются ко мне, и мы решаем все эти проблемы. Также у меня постоянная связь с родителями, и поэтому, когда родители отправляют своих детей, они в течение всего рабочего дня, пока мы находимся в школе, спокойны, что с детьми все хорошо, все в порядке, что есть рядом человек, украинец, который им всегда поможет, и чтобы им просто было комфортнее. Бързо ли се адаптираха децата? Какви разлики откривате в поведението им при пристигането им и сега?
Первое время, первые 2-3 месяца в прошлом году дети были стеснительные, закрытые, ощущалась тревожность у детей. Но постепенно, по мере того, как они знакомились со своими сверстниками, со своими новыми учителями, со школой, с правилами школьными, они раскрепощались. И на сегодняшний момент я могу сказать, что дети полностью адаптированы к среде, болгарской среде. Да, но вие сте най-близкото до роднина, които имат тези деца. Те при вас намират комфорт и подкрепа. Кажете ни, какво най-много липсва на децата от Украина и от предишния им живот там? Не только детям, и нам всем. Нам не хватает наших домов, детям не хватает их игрушек, им не хватает, которые они оставили дома, им не хватает тех книг, которые они не успели дома прочитать, им не хватает их домашних любимцев, которые остались у них дома. Нам не хватает мира. Смятате ли, че децата се чувстват щастливи и прияти тук? Да. Это касается не только детей, которые ходят в эту школу, не только детей, которые живут в Болгарии. Это касается всех детей, украинских детей, которые война раскидала в разные страны мира. Нашим детям хорошо. Весь мир объединился для того, чтобы помочь нам, мамам и нашим детям. И весь мир объединился для того, чтобы спасти наши жизни. Спасибо большое. Если дети, некоторые семьи не смогут вернуться, не захотят вернуться, чтобы они чувствовали, что они украинцы и помнили об этом. Да, и гордились тем, что они украинцы. Имате ли някаква молба към българските учители, българските ученици, които са в училища, в които учат украински деца? Я бы хотела, чтобы все учителя, которые работают в этой школе, оставались точно такими же. Они для наших детей сделали все возможное и невозможное. Учителя этой школы свои сердца отдали нашим детям. Да, учителя не делают различий между болгарскими детьми и украинскими детьми. Они, наоборот, украинских детей более оберегают, с особой нежностью относятся к нашим детям. И мы это очень ценим. Мы это видим, ценим и знаем. От наблюденията ви на родител, кое беше най-трудно за вашето дете при пристигането в България и как се адаптира към новата училищна среда? И сложно. Ну, конечно, как у любого беженца, сложности всегда, наверное, одинаковые. Это и поиск работы, и поиск людей для общения, своего круга общения. Какви емоции изпитват вашите деца към това училище? Харесва ли им и как се справят те с новите приятелства и новите социални контакти? Как я могу судить по тому, как я вижу детей после школы, мне кажется, что им нравится. И, например, во 2 классе у ребенка половина украинцев, половина болгар, и они очень хороший дружный класс. То есть они общаются со всеми, друг с другом, и с болгарами, и с украинцами. И я не чувствую, что они в чем-то обделены, скажем так. Семиклассник сначала было сложно, но сейчас он тоже очень себя свободно чувствует. Какво е вашето мнение за подкрепата, която получавате от училището и от местната общност? Отговаря ли на нуждите ви? Конечно. И моим нуждам, и нуждам детей. Мы очень довольны школой, и коллективом. Практически я знакома со всеми учителями. Они очень приятные, хорошие, добрые люди. И очень хорошо относятся ко всем детям. Без деления на беженцев и своих граждан.
у нас на каждый праздник, ну, как у нас, да, каравай. Все дружно садимся, отмечаем, празднуем, беседуем, смеемся, общаемся. И родители, и дети, все очень дружно. Также мне нравится, что есть мероприятия за пределами школы. Например, мы ходим в походы. У нас весной и осенью организуют поход с костром. Детям это, конечно, очень нравится. Наверно. Приехали мы с Одессы, да. Приехали по причине, понятно, то есть ждали, надеялись, но, конечно бы, если бы я была одна, я бы не уехала, терпела, продолжала ждать, но так как со мной ребенок, и пришлось. Ехали, ну, надеялись недельки 2 и домой. Но так вот получилось. Получилось так, что она ходила, здесь был Интегрика, садик, подготовка к школе. Ну и думали, что вот-вот-вот, и поедем домой, и она дома пойдет в школу в 1 класс. Ну, нам предложили, настойчиво предложили, сказали, что вам будет хорошо. Ну и мы, конечно, очень рады, что такой коллектив, и действительно знания, и действительно уже и говорит, и понимает на болгарском, и все, и преподаватель, и директор, и деточки в классе, ну, все хорошо. Я очень рада и довольна, что ребенок пошел в школу. И так уже и 1 класс, уже и 2 класс. Дай бог, чтобы и поехали домой, но если надо будет, и пойдем в 3. Маше очень понравилось с первого дня. Она очень ждала каждое утро, когда поедет в школу. Да, вот так и получилось. Здесь все с желанием, с любовью. Нет у нас таких капризных моментов. Ой, я не хочу в школу, ой, я не могу. То есть такое отсутствует. Идет с удовольствием. Ну и бабушка очень довольна. Учимся, хорошо учимся. Здравейте, госпожо Волкова. Здравейте. Намираме се в Украински дом, място, което не е само културен център. Тук се събират хора и се създава общност, осигурявайки на десетки украински семейства подслон и подкрепа. Ви споменахте за добрите примери за успешна интеграция на украинските деца в български училища. Един от най-ярките примери е основно училище Свети Климент Охридски в село Кичево. Какво е вашето мнение и впечатление относно това училище? Видях тези деца, един клас, може би, от тези деца, с директорката на училището. Това, което аз забелязах, е огромна грижа. Тя ги прегръщаше, беше по цяло време с тях. Виждаше, че човека прие много при сърце. И видях, че децата се усмихват. Госпожо Волкова, можете ли да ни споделите положителна история, която знаете за това училище от украинските ученици и техните родители? Което ме впечатли много, това е едно момче, което на чист български език изрецитира стихотворението на Иван Вазов. Бяхме много впечатлени всички присъстващи. Как се чувствате, когато идвате тук на училище и има ли нещо, което особено много ви харесва? За мен харесва, че тук учителя е много добри и помагат на мен да от другата страна, защото аз съм първи път в другата страна и за мен тук е много весело и много добре. Супер. Аз също иска да кажа, че на мен също помагат господин и госпожите и аз също имам тук приятели, аз съм тук от 4 клас, сега съм в 5, аз съм добре научил български, има
Още харесвам, че тук много може да играем на баскетбол, на футбол, на народна топка, на топка на двеже и много още друго. Ами, радвам се, че имам приятели тук и ми е било лесно, когато дойдох за първи път в училище. Мен ми помагаха и приятели ми помагаха да науча български. На мен ми харесва да уча, госпожите ми помагат да уча. Аз дойдах тук ненаучена и сега всичко доста добре се уча. Аз от първи клас съм се научила руски благодарение на приятелите, които знаят руски и така. Както сами видяхте, в лотарията на живота не всички са късметли. Зад всяка усмивка и всяко ново приятелство на част от децата тук стои болезнената реалност на агресията, която Русия започна срещу Украйна. За други, ежедневието е борба с неравностойното им положение. Често забравяме, че нормалният живот за някои хора не е просто даденост, а привилегия. Децата на училището в Кичево са доказателство, но и добър пример за това, че в света на различията има място за взаимно разбирателство и подкрепа. Човечността и солидарността, задаващия ги не струват нищо, но за приемащия ги могат да са всичко. Нека бъдем съпричастни. Това променя хоризонти.